Много мерси. Няма милост, уважаеми зрители, няма милост. Затова и при мен е една безмилостна към хигиената жена. Здравей, мила! Здравейте! Вие ме познавате, благодаря за представенето. Не е важно в банята да има толкова с вода, по-важно е да има камери и патка. Какво правиш в моето студио сега? Кажи ми, аз съгласих се, но не мислих, че ми дойдеш във вана пълна с вода, тук голоти, ще ми показваш дини, патки и така нататък. Какво правиш тук? Аз винаги е хубаво да имам под ръка една патка, Да. за да се упражнявам. Добре, окей. Кажи сега, какво правиш тая вана в моето студио? Въпросът, миличък, е ти какво правиш в моята баня? Значи, гледам, че пускате тук някакви мъдри мисли, Разбира се. но тук над главата ми тегне един въпрос. Какъв е той? Откъде ти тегне? От към главата? Винаги от към Отгоре от главата. главата ти тегне въпрос. Където може Да се там приближа ли? Както и да е. ела, мила. Кажи сега, какъв въпрос ти тегне? Значи, защо няма нито една мисъл на тачо ми? Той ми е въпроса. Ма ти често го споменаваш, ма пък какви мъдри мисли има тачо ти, че го Виж споменаваш? сега, тачо ми е казал, Какво? ако ръцете ти са сбръчкани, или си седял много във ваната, или си на 90 години. Значи и друго ми е казвал. Какво? Галенче, пири си прашките с пред пране и след спане доволна ще останеш. Защо си дошла с тая вана сега? Прибери си джонгалите. Защо си дошла с тая вана? Тези джонгали пари изкарват. Да. Би следвало с гласа си да изкарваш, а не с джонгалите. Кажи ми сега какво правиш тук и Това защо е си дошла с тая комплексна вана? процедура, зато е така. Мога и с двата джонгула да покажа. Радвам се, че си лакирала ногтите, разбира се. Я гледай, каква съм екзактна. Екзактна си отсекъде. Кажи сега, защо си дошла с тая вана? Аз пея, твоите ногти лакирани. Сега покажи. Моите са в обувки, не са лакирани. Да. Сега, трябва да ти кажа, миличък. Защо си дошла с тая вана? Добре би чух, тако ми повтаряш по 3 пъти. Смяташ, че съм тъпа ли? Мога ли да се изкажа? Чувам те, слушам те. Слушай, чувай. Да. Значи, защото тачо ми е казал, измий си сливата, доволна ще останеш. Ето я. Чакай, че цялата съм опяна. Ето я ми е сливката. Не, как подскача. Уха! Погледаш, бе, Слави. Сливата ти гледам. Да знаеш, на харизана слива костилката ни се гледа. Добре, защо се повтаряш реплики на тачо си? Ти нямаш ли някоя твоя мисъл? Имам, разбира самчка. Кажи, Имам една. коя е тя? Знаете ли по какво си приличат месечния ми цикъл и световната финансова криза на Балканите? По какво? Виж как та забих. Кажи. Ай, Забива направо смачка. импровизирай сега та вида. Не знам по какво си... Има голяма вероятност и двете да позакъснеят. Друга нямаш ли? Имам и още една друга, тя ми е много крилата. Кажи я. Знаеш ли каква е разликата между Алена смисъл, Да. и Галена? Коя? Г точката. Какви са бъдещи творчески планове? Да си купя един интернет, за да видят всички колко съм хубава.